Защо дойдохме сами? Аре да извикаме Алекс и Митко. Иван? Не, той ще не е сърдит. Много ще ни е сърдит. Ние трябва да се сърдим на него. Да. Избута Теодор в този бункер. А ти взе ли кръста? Не, но знам, че Бог ще ни пази през цялото време. А ти взе ли нещата, които се разбрахме? Да. Брат, искаш ли? Добре, ще им звъннем, но първо на Иван да видим. Ако не ни вдигне, ще звъннем на Митко и на Алекс. Съгласно, защо му звъниш на Иван, бе? Добре, айде, давай, просто му звъни. Трябва ли? На Иван първо, нали? Да, дай първо на Иван. Иван... Его. Аре, не ми. Избраният номер е заед. Затвори ми. Не се сърдитни. Сега ще звънна на Алекс да видим. Добре. Ау, Алекс, ела на бункерите набързо. Няма време да обясня, просто елата. Добре, аз съм с Митко и сега идвам. Добре. Вие къде? Митко. Добре. Брат, къде си още? Вече 10 минути ги дим. Да, наистина, смисъл. Казахме им да дойдат. Сега за какво не извикахте? Много е да се обясни, но накратко има чудовище в този бункер и няма да бъдем сами. Естествено. Знам, че не ни вярвате, но просто елате и ще видите. Елате и вижте, ще ни повярвате, че видите. Значи, първо взехме това. Майко, ти си на някакъв наркоман. Тези неща. Баща ми е полицай, взех и ножка и всички сме екипирани. Добре, хора, ще извадя всичко, оставете всичко ето тук и ще видим кой с какво ще бъде. Да. Фенерът в теб ли? Да, в мен. Добре. Познамен това. Защо стане ни? Къде е Алекс? О, не. Къде е Алекс? Не, стига, не като те. Брат. Добре, значи сега имаме двама изчезнали. Трябва наистина да направим план, защото нищо не работи. И ми дай топе, сели, че на теб не ти вярвам. Сега вярваш ли? Да, вярваш ли ми? Вярваш ли? Може да е случайност. Не, случайно. Естествено. Виж, имаме бухалка, имаме пистолети, имаме фенер, имаме... И ще да е така изведнъж, без абсолютно никакво такова. Да, защо е никакъв шум? О, не, защо дойдох за вас? Щом си дошъл, вече няма оттърна. Няма значение, спрете, но наистина вече трябва да намерим Алекс, защото... Писел, ние това не сме готови. Всички сме готови, айде да ходим. Освен аз без пистолет няма как да се бия с това уж чудовище. Уж, но внимай, че е заредено. Ако пробваш нещо, знаеш. Ето си това за близък бой. Всички готови ли са? Нека да пребием това скапано живота. Готови си. Айде. Ето, повече това, този фото беше, не съм го виждал. Да, и ние забелязахме, че не знам, ама... Не мисля, че искаме да направим. Тук загубихме Теодор. И без тъпия Иван. Нищо и всичко. Чакай, опасно. Ти не знаеш, не ни вярваше на нулата. Айде, да се. Готино, а? Теб. Не е момента. Този за по-голямо, ако стане нещо. Не мислиш, че сега да влизаме вътре. Мисля, че има някакъв газ. Дайте да се махаме. Трябва да сме повече. Не. Според мен трябва. Теодор, трябва да го спасим. Алекс, той не е наш приятел. Не трябва, едва не. Също не знам дали си е тръгнал или е тук. Да, между другото, ако е тръгнал, ще е много топло.